с две-три думи, в периода 1969-70 и някоя година в Пловдив имаше специалност консервация и реставрация на паметници на културата към техникума по архитектура. Екипа от преподаватели бяха специално подготвени. Книгата на Плендерлейт вече беше излезнала, четяхме като жадни за познание, но всъщност всичко зависеше от подготвеността на преподавателите. Чувате ли ме, за да не ползвам микрофон? Така. И мога да кажа с благодарност, че това предопределя бъдещето на част от учениците. Наскоро направихме 50 години, ми се падна въпрос, имахте ли любим преподавател? Да, искам да кажа това, че вчера, когато ученици изнесаха последната презентация, първа точка в листовката, която раздадоха, пишеше архитект Матей Матеев. Невероятен познавач на античната архитектура. Човек, който беше започнал образованието си в Мюнхен, след това е отишъл до Париж, се дипломира в Прага. Невероятен човек, на когото пловдивската археология дължи археология и целият туристически поток, свързан с културния туризъм, дължи на него. Беше слаб, висок, крачка точно 1 метър. Аз след него ходих като ремарке. Обаче само един случай ще ви разкажа. Един ден ме грабна от Джумая джамия по посока хотел Тримонциум и каза: Димчо, там ще има водещи наши археолози от музея, става въпрос за Лили Ботошарова, ако някой е чувал от това поколение, и Елена Кисякова. Отидохме пред паркинга и той каза: мили дами, ако копаете и тук, ще излезне южната порта на крепостната стена. И в този спор Ботошарова каза: Матейка, ще копаем, за да видиш, че няма да излезне. Ей тук, южната порта на крепостната стена, и тя излезна. Той беше човека, който работеше по античния театър и говорише за концептуалност. Сега в момента, когато в Пловдив просто се прибират едни пари, а за мен НБТП е по-скоро параван на строителни дейности, които абсурдно се наричат консервационно-реставрационни, защото там няма реставратор, а са 9 милиона лева. Консорциуми, които прибират пари. Това е във връзка с вчерашните теми. Този човек работеше по античния театър, тогава се говорише за анестезиоза, евентуално за реновиране, когато е свързано с строително-ремонтни работи, както бяха формулирани и държавните задачи като политика в България в този период от време, и никой не се гаврише, според мен, с термина консервация и реставрация поради непознаване и неразбиране на етимологията на термина. Спирам до тук. Светла му памет на архитект Матей Матеев, моят първи учител. Един човек няма ли сили да благодари на този, който му е помогнал да тръгне по пътя? Оставам без коментар. Сега, мили хора, представям ви проект, който е свързан колкото с нововъвеждаща се специалност в училището Конино, толкова и с подбора на кадри. Преамбюла ми беше свързан с това, че подготвеността
на преподавателския състав, по която и да е специалност, предопределя успеха на бъдещите ученици. Защо пише възстановяване на нивото и на художествената и технологична подготвеност? Защото това е в основата на познанието. Ние сега сме в година на уменията. От Европейския съюз така е обявена 2023 година, а в моето съзнание винаги първо на преден план идват уменията и подготвеността на реставраторите. Така, оборудван съм. Не, ще пия малко водичка, извинявайте. Няколко думи за училището Кунино. Около 1905 година на територията около Кунино, Мездра и Роман идва един изследователски екип, който е ръководен от господин, обърнете внимание, господин Рудолф Браун, директор, става той после директор на училището, директор, управител, майстор на Държавното каменоделско училище в Кунино, преподавател по декоративно рисуване, защото това е много важна тема, която после ще развия, техническо конструктивно чертане. За времето си това е било едно изключително високо изискване и немски език. Вижте какъв е преамбюла на летописната книга на Държавното каменоделно училище в Кунино. Образованието е сила. То е лоста, чрез който една страна се издига икономически, политически и културно. Образованието е най-ценният залог за сигурния напредък на едно общество. Нашия народ инстинктивно, още в дълбокото робство, е потърсил спасение в просветата и е направил неимоверно големи жертви и усилия за развитието на просвещението. Не виждам тук академик Цвятко Сиромашки, но той е рецитирал в читалището на Кунино. Потърсих възможно повече представители на училището в Кунино. Така, започват буквално като четници. Първите няколко години спят по къщи, наемат квартири, учебният процес се води където е възможно и малко след това, 21 година, е открито училището. Така. Консервация и реставрация на да ви подскажа. Аз обичам да мятам малко темите и така, не просто за да ви поддържам интереса, а да ви провокирам. Ако имате въпроси, обичам да бъда прекъсван. Понякога се и отплесвам, но така. Консервация и реставрация на каменни ценности, каменна пластика и каменна архитектура. Всичко започва с рисуване и моделиране с глина. Мили хора, особено от училището, бивши и бъдещи възпитаници, посвещавам на вашето бъдеще, учители, ученици и възпитаници от най-силния период на училището, около 400-450 възпитаници годишен випуск. Професионална гимназия по каменно обработване Кунино. Ще ви говоря не толкова директно и за най-важното за мен – престижността и просперитета на професията на реставратора. Изключително високо ниво е необходимо за това на познание, на всички. Всичко започва с рисуване и моделиране, но най-важното са технологичните познания, познанията по минералогия, по химия и какво ли още не. Това е съвършено отделна тема. Всичко започва с моделирането с глина. Сега, малко ще седна, защото съм с операция, обаче ще ви направя кратък сън. крия от камерата. Така, сега.
Тук ще бъда малко по-разказвателен, кратък исторически и сантиментален разказ. През вековете култовите археологически обекти, които днес така излизат, а тогава пък ще намеса и темата, надпреварата през последните десетилетия между археолози и архитекти за водещи позиции при определено проектиране, а всъщност и двете групи големи не могат без реставратор. Така, погребалната архитектура, църквите, манастирите, молебствените храмове на всички религии и фасадите на представителните обществени сгради са били от изключителна зависимост. Фасадата е първото нещо, което богомолецът, зрителят или търговецът от различни географски територии вижда. Всичко съхранено през последните 50 столетия е от камък. Имайте предвид училището Кунина. Декоративните елементи, релефна и колоритна художествена окраса, показват стиловите характеристики на историческия период. По тях може да се направи историческа класификация за принадлежност към цивилизационната естетика. Тези категории в по-ранните хилядолетия, говоря от около 13-12 хиляди години преди Христа, са с продължителност най-малко 2500, а понякога и 3000 години. Така, екстериорните градежни структури, ползвам копешка дума, въпреки че отбягвам това, и външната художествена окраса на скулптури и релефи от камък са постоянно изложени на агресивните атмосферни условия или други въздействия върху целостта им. Вижте какво съм отбелязал. Опа, така, нещо направих, пипнах некъдето трябва, така. Земетресения са най-често споменаваните. Вулкани и вулканична пепел е това, което вятърът, атмосферата свободно разнася при, не дай се Боже, подобно събитие. Военните събития, въпреки спогодбите, международните спогодби, е най-пренебрегваната част. Религиозното отрицание е свързано, спомнете си, само за талибаните. Какви стрелби бяха? Може ли да четете оттам, защото сте с гръб към всички? Може, разбира се. Не го чета, аз го знам наизуст. Гледам да пиша, за да не ставам разказвателен. Така, добре, разбрах ви. Моля да бъда извинен. Сядам така. Няма да ви говоря за талибаните, но и туристическите. Не, няма да мога, защото ще сменям очилата. Ще импровизирам така. Окей. Погрешно се приема, че за термина камък неминуемо стои твърд и здрав, вековно устойчив материал. Много естествени камъни имат мека структура или са чувствителни към температурно-влажностните колебания или амплитуди. За да се запази чарът и привлекателността на каменоделските ценности, са необходими специално обучени реставратори на камък. Етапи и процеси при реставрацията, сега ще се опитам, за да бъда в кадър, обаче, какво от това, за да бъда кратък, ще го чета от тук. Добре, всяка реставрационна задача започва с задълбочена оценка и анализ на художествената ценност. Тя се извършва на местото на артефакта или в специализираното ателие за консервация и реставрация на този род структури. Реставраторът изследва изходния каменен материал, наличието на допълнително прилагани цветови разработки, колоритни имам предвид, художествени, времето на произход и на производствените цели, процеси. Такава експертиза обобщава вида и произхода на настъпилите деструкции и необходимите възстановителни дейности за съхраняване на античността на артефакта. Колеги, аз не бях във възторг от
по-голямата част от вчерашните презентации по една основна причина. Аз не чух нито веднъж думичката автентичност. Какво е консервация и реставрация? Опазване за бъдещите поколения на автентичните паметници и структура. Привеждам пример. В момента се прави гавра с тракийската култура на Небетепе. Решили са, че на някой неподготвен по темата много му хареса върху, да речем, Циклопския градеж, ще стои добре така, няколко редчета римска зидария, може би средновековни градежи до зъбер и картечници. То друго, какво можем да очакваме от това ниво на подготвеност? Тоест, когато говорим за термина консервация и реставрация, трябва стриктно да се придържаме не просто към етимологията, а към значимостта на темата, особено в европейски мащаб. Благодаря на Господ, работих с много колеги и ми е познато преклонението, духовното преклонение пред всяка една ценност. Така. Тук мисля, че това го изчетохте. Едва след изготвяне на реставрационната методология, той извършва реставрация и документация. Обърнете внимание на последния ред. Това е бъдещия реставрационен паспорт на артефакта. Най-големият дефицит в момента в нашата страна е архива. Просто няма архиви. НПК се самоунищожи архива. Излезнаха с всякакви трикове. Пожар, наводнение и какво ли още. Не е кражба. Това е кражба, мили хора. Сега, който и от вас да пожелае да отиде да направи справка в архива, няма архив. Няма никаква следа от традицията, която е спазена в нашата страна. После още малко ще ви поговоря за това. Сега, за да не ставам много разказвателен, той ще го прехвърля, защото това са процесите. Почистване, укрепване, възстановки. Ако влезнем в този детай, в тези, по-отделно във всяка една от тези дейности, ми трябва дни, за да бъде коректно. Но искам да отбележа, защото всички сте били в Венеция. Например, в Венеция ветровата ерозия е огромен реставрационен проблем. Дъждовната вода прониква навсякъде. Ама тя не е дистилирана вода. Там има соли. Там има всички видове промени, които настъпват в агресивната атмосфера, които обикновено първо стават серниста, след това стават сярна киселина, след това те пък реагират с структурите, дават соли. Тези соли имат много силен натиск и напор нагоре заради капилярната влага и ред процеси. Искам да си дойдем на темата. Сега, тук ставам от преклонение. Първо ще ви кажа какво е... аз няма... Този сюжет вероятно ви е познат. Тази хубава дама е Леда, а Лебеда вероятно иска да остави следа между боговете. Това е от Помпей. Шегувам се. Сюжетът е Леда и Лебеда, така кой за достъп се превръща, Бога се превръща в лебед, защото много харесва близостта на Леда. Всичкото това е вулканична пепел. Вижте го. От колко години се работи по реставрацията в Помпей и Херкулано? Безкрайен процес, изключително надежден технологичен подход към реставрационните дейности. Сега, това е моята слабост. Може би някои знаят, може би някои не знаят. Това е очертанието на двойната тракийска брадва. Защо показвам този кадър? Защото в генетичния фон на всеки един от вас тук
и в България, ние носим повече от 30 и няколко процента генетичен фон от траките. А това е най-пренебрегвания период в нашата история. Чета все повече и виждам колко е объркана представата, която получаваме чрез големите ни имена, и затова после ще споделя нещо много конкретно в тази посока. За тракийската култура и най-вече обредност. Най-често срещаният символ е ето това. Това е от един долмен в Странджа. Сега, само с няколко думи за най-употребяваните видове камъни, запознавам ги учениците в Кунино с това. Виждам, че вече успеха е по-голям, когато имам индивидуален подход. Не става на класове. Човек по човек и много богата информация от цял свят. Защото мечтая, че един ден Цвятко Сиромашки ще рецитира в читалището в Кунино, като почистим стенописите на професор Никола Кожухаров. Няма друго читалище с толкова богата художествена украса и местата, които така погледнах номерацията, 371 човека в зала. 371 човека вътре в залата. Читалището противира също има зала с 400 места, така че читалищата има съмислени. Знаете ли, отваряте болезнена тема. Притежават една, а може би за мен, най-красивата театрална завеса. Най-красивата театрална завеса. Предложих им и вариант как да я реставрираме, за да я експонираме, защото е от виенски майстори. Един българин, който кани своя преподавател и съученик, за да изрисуват тази завеса. Тя е 7 на 5 метра. 7 на 5. Казаха, ма то сега ще трябват пари. Разберете ви, хора, пари в цял свят има колкото и искате. Проблема е, че ги няма проектите, или още по-точно казано, когато администрацията не усеща собственото си присъствие в финансирането на проекта, казва, ние нямаме нужда. Очарован съм от Дяволския мост и майсторите. Бях едно време главен експерт в Министерство на културата и за мое голямо съжаление от една страна, а после и радост, че не се случи, конструктор от НИПК тогава искаше да взривява и тези скали, защото ни му харесват, и да се асфалтира мост. Абсурд. Абсурд! Магарито ще му се парзалят крачетата. Къде ще се забие там? В лида. Затова после предлагаме. Вижте каква устойчивост. Невероятна. Погледнете какво спокойствие и какъв порой. Моста, откакто го има, е точно такъв какъвто е и никой не е взривявал. Напротив, ползвали се тази естествена даденост като помощник за конструктивните дейности. Основните познания също няма. Ако проявявате интерес, ще ви ги разкажа. Но по-скоро бих казал, за да мога да се прикарам материал и да имам малка опция, предпочитам после, когато решите, да водим този разговор на лаптоп. Така. Отново малко камък. Правилата на каменния еснаф правилата са железни. Както в България, така и в Европа. Майстори на камък дал Господ. Майстори на реставрация на камък, демек подготвени реставратори, има много по света. Най-доброто за мен напоследък са Испания, въпреки че знаем твърде малко за тях. Имам много богата архив в тая посока, но в същото време и италианските майстори имат невероятно коректни традиции, особено по отношение на етичния кодекс. Те са автори на това.
Между другото, трябва да спомена това, което ми хареса вчера. Спомена за Пейо Бервелиев, светла му памет. Само веднъж се спомена и името на архитект Тодор Кръстев, който преди години не мога да кажа, че ми беше любимец, но днес, когато съм прегледал почти всичко и неговото посвещение на архитект Пейо Бервелиев, му свалям шапка. Свалям му шапка и за още нещо. Имаше една много изродска постановка преди няколко години, беше свързана с един министър без портфейл, който и искаше във всяко село да има средновековна крепост с зъбери, защото така било някъде в Европа, нямам идея къде е това, но голямото недоразумение беше, че той искаше да се съборят всички кантони и ЖП спирки, които имат невероятна естетика за този исторически период, за да може да се пренаредят на такива, кой знае на кого, необходими крепостни съоръжения. Не приемам изобщо и решението Цари Малиград. За мен е абсурд. Това показва просто не само неграмотност и неподготвеност. Това показва, че чалгарството в България върви и в тая посока. Тук показвам едно-две интересни решения. Може би тази глава е на Леонардо да Винчи, на Микеланджело. Цецо ще каже, обаче вижте какво хубаво стълбище. Гледай, изящество, лекота. Сякаш дори не е, а е от камък. Колко проектанта днес включват такива. Аз минах да огледам горе стълбищата в старата част, че там има невероятни стълбищни решения. Невероятни. И градежи има добри. Както одеве споделих с колегата, изненадан съм от стремежа красив градеж от камък да бъде отцапан с фугировките. То се губи изобщо смисъла на красотата, на структурата на различните видове камъни. Обаче, вижте, обръщам внимание, етичният кодекс на реставраторите в България сме го подписали 1990 година. Още в момента. Няма да ви го чета, защото влизате в интернет и го... От замъка Самбор, скулптурата е Давид на Микеланджело. Не ви чух. Стълбището от замъка Самбор да. Е на Леонардо да Винчи, а другата скулптура е Давид на Микеланджело. Пошегувах се. Може ли да сбърка човек Микеланджело? Така. Сега, малко оттатък Западен парк. Така му казвам. Традиции и национална идентичност се стимулират от държавната и общинска политика с подкрепата на националния тръст на Шотландия. Защо пък точно Шотландия? Националният тръст на Шотландия дойдоха представители още през 1990 година. Бях в Министерство на културата като служител и пожелаха този тип държавно обществено-частно партньорство, което при тях работи в идеално състояние. Всички тези детайли са знаци, свързани с ЕСНАФ, други му казват друго яче. Така или иначе занаята е просъществувал. Сега, където и да вървите, особено в Шотландия, това е в изобилие. На почти всяка една фасада и всяка година имат празник. Ето тези за мен красиви шотландци свират много добре и обществеността ги подкрепя. Тоест, всичкото това е социализирано, както днес е модерно да се казва. Не, това не е просто социализиране. Това е естествен начин на живот. Така. И Байди му е там. Сега. Не съм виждал в моя живот по-голямо
и перфектно изпълнено скеле. Това е един пристан, отгоре има обществена сграда, още тогава през 17 век пекат вар, продават в цял свят, бизнесът е проспериращ, въпреки че го транспортират с кораби. И тези градежи също са това са камерите, към които се подхожда, за да се изпече варовика, традиция, която се спазва и до днес. И днес отивате, има си место, което е нещо като информационен център. Не, ние сме вече на темата, как беше, STEM. Всичко е Science, всичко е Technology. Не зная защо образованието вече го наричат дуално, а ние просто имахме образование с часове по хуманитарни дисциплини и практика. Толкова е просто. Дуалното дори не е правилно, неправилно се цитира. Дуално образование означава кой е инвестирал в ученика, който тепърва ще получи това познание, ще бъде в полза на държавата, на обществото, на семейството и на кръга от приятели, които обикновено са и колеги. Дълга тема. Сложил съм се там, защото ме харесва. Градинката на Гертруде. От преди 200 години Националният тръст решава, че ще направя и такова кълдъръмче отпред, че камъните ще се бъдат запазени така, както са били преди 200 години. Тая врата е същата, с един механизъм от задната страна, за да ни я клати вятъра. Там много рядко щастие е да ни духа вятър. А точно пък на това место атракцията е и, че 8 часа от времето това е остров. И когато морето се оттегли, има път, който остава на 2 метра дълбочина, и това също е една много добре използвана атракция. Сега, тук показвам нещо, което обаче ще разкажа, защото, вижте, няма да коментирам, не, ще коментирам само, този кръст. Този кръст му казват кръстати камен. На такова наречие, някъде там около Кюстендилските села. Този кръстати камен, очевидно, аз като застана до него, тук ми опира главата. Това е моя ръст и дебелина, разбира се. Това обаче от тая страна е Тракийско светилище с много богата разработка на посоката на събиране и на изтичане на водата, най-вероятно и на съзвездията, до които е най-близо. Показвам етапи. Вижте, одеве говорихме за пароструйка, за водоструйка, за писъкоструйка и какво ли още не. Този стол, както виждате, не е единствен и е направена пробата до кога и до къде може да бъде свалена или не може да бъде свалена патината, която я покрива, която в повечето случаи се приема, че е деструктивен материал. Аз не съм на 100% сигурен в това, защото това са карбонатни отложения, които се получават в резултат на дъждовните води или вътре в терена, ако е имало по-силна капилярна влага и движение, увлича със себе си водорастворими соли. И тук е направен почти същия опит, но тук не е пипано нищо. Това е началото. Около 1920 година колегата с тая лупичка работи вече с скалпел. Прическата му е като на Елвис Пресли. Тук виждате как излиза една каменна статуя по време на археологически разкопки. И сега започва една част, пред която се прекланям, и Цецо много обичаше да идва на НВТП да си говорим по тези теми. Колеги, това е първият
каменоделски разказ. Разбира се, тук говорим за период от време, който като не можем добре да си обясним и казваме, че това е култов обект. Факт е, така се казва. Обаче, виждате, говорим за 13-12 хилядолетие преди Христа. Невероятни сцени, растителни и животински видове, стели. Очевидно се търси лятното слънцестоене. Уменията са на завидно ниво. В този период от време няма метал. Няма метал. Или дори да има, човека още не го ползва. С какво са изпълнени тези относително прецизни релефи, си остава. Но има арки. Вижте, арките. Има детайли, които... Сега, моята връзка с този кадър не е толкова пристрастеност, а това по-скоро тази опашка от към гърба на главата ми напомня змия, а змията е символ, който се ползва още от най-ранните векове на човечеството и както някои мъдреци казват, змията, казва Хапе, с оправданието е, че за лечебна цел. Свързваме познанието с това. Тук има малък провокативен характер. Тези глави са от различни места. Виждате тяхната символика. Не, че не са можели друго яче, явно е трябвало така да изглеждат за ритуалните действия. Да приемем, че това, което виждате тук, е от 13-12 хилядолетие. Тук има една фигурка, тя е малка, от варовик, с полихромия. Тук има, както археолозите казват, червена боя, но тук има и няколко отверстия. Тук има отверстия, т.е. технологията е много, много по-напред, отколкото се обяснява на хората, които ще се занимават в перспектива с това, с престижната професия, тя е и изследователска, на реставратора на камък. Разликата обаче е най-малко 10-12 хиляди години. Вижте, преди около 24 хиляди години преди Христа, жената с каква хубава фризура е, колко леко приятно е отпуснала ръцете си върху бюста, а това не е случайност, защото това е естетика, която после също ще ви покажа. И нашите деца трябва да бъдат подготвени за това. Мили хора, това е архитект Матей Матеев от Станимака. Невероятният познавач на античната архитектура. А той килеж там до него съм аз. Бил съм на 21-2 години. Кое е важното? Първо, най-важното е, че имаше едни международни седмици на тракийската култура и обредност и архитект Матеев беше решил да направи този макет на Филипопол. Това е агората, тук е Одиона, това е стадиона, ето амфитеатъра, Матеев и архитект. Изскочиме от тъкъла, невероятна, етичен. Вера Коларова, архитект Вера Коларова, те работиха върху първоначалната концепция за експониране на крепостта Небе-Тепе, ето го този градеж. Текстът е от 1927 година и е малко след като е изпълнено това стълбище, за да може тук да има като место за запознаване в автентичното състояние на тази структура. В същия този период, само ще покажа нещо друго, вижте, ето това е Трихълмието.
Ей, тук е била статуята на Аполон. Около 400-500 години след като една част от етническото население на Пловдив решава да стане васално на римските легиони. Мъдро, но може много да се говори. В този период от време реката минава много близко. Ето го Трихълмето. Ей тук, на това место, е прословутото стълбище, което е било покрито със свод, за да може при обсада хората да черпат от Марица питейна вода, а щерната, голямата, тракийската е тук и тук има една по-късна. На това место, с този градеж, е била ето този тракийски олтар, който много неправилно се нарича Есхара. Издирих докторантура към университета в Солун на археолог. Гърците не ползват израза Есхара, защото под Есхара може да се разбира кюмбе, мангал за отопление, може да се разбира място за скара, едва ли не, за кюфтета. Но те не ползват този израз, аз си играх много. Показах ви одеви един лабрис, тракийска двойна брадва, ето е и тук, на този тракийски олтар, който е открит, разкрит, ей тук. Много е богата тракийската култура. Това е пак от Странджа, така наречените змии. И сега, интересно за архитектите. Това е украса, значи след пещерните обиталища и преди повече от 10 000 години човекът строи своята къща, окрасява я отвън и отвътре, създава протописменост и феномена, той се нарича неолитен, феномена керамика. Ето, това е част от украсата на къщурка на Лалута в Пловдив. Това е художествената украса, ето тук дигам този фрагмент, това е художествената украса на къщата от вътрешната страна с едни великолепни триъгълници и какво ли още не. Това се свързва и с протописмеността на всичките тези керамични плочи, а това е процес, в който при мен идваха на обучение в ателието по реставрация и консервация. Така, преминавам. Да не ви стане скучно. Защото мен, ако ме оставите, и ще ме викат от хотела да се прибирам, че заключват. Сега, малко камък. От кога не съм ви говорил за камък? Лоренцо Вернини. Има много динамика. Много финес. Малко хора го умеят. Вижте само какво докосване между силата и елегантността, внимателното докосване и поемането на тази сила с великолепно пресъздадената плът. А обикновенно нещата излизат точно по този начин. В кал, в тиня и излиза невероятна красота. Реставраторът е за това. От първия момент, по една основна причина, реставраторът трябва да е там. Днес атмосферата е изключително агресивна спрямо периода от време, в което попадат тези археологически ценности. По повърхността, по тая повърхност не стига какво е поемала структурата от терена, от почвите. Тук трябва да се отвори темата за видовите глини. Видовите глини в световен на нашата планета не са повече от 6, но важното е, че 5 от тях са с кисела среда,
а един от тях. Мергелите са с алкална среда и правят по-малко порази. Но още в момента на откриване, тук започват. Движат се солите. Тези соли имат стремежа много бързо да калцират. Калцирали няма почистване. Вярвайте ми, има много обекти за това. И изобщо, когато дойде този период от време, без реставратор не става. Това е една малка съпоставка. Както виждате, говорим за Индия. Всичко е камък, обаче етиката в реставрацията не им позволява да направят възстановки. А това са цели разкази, невероятни разкази. Така, сега, един мой любим паметник заради историята с неговото построяване. Вероятно сте чели страшно много, вероятно знаете и кой е майстора и в каква мизерия почива, въпреки огромните цифри на набрани средства, но на мен целта ми е само да покажа този студ с толкова много влага рефлектира най-вече върху долните части, където колкото и добре да е фугиран градежа, започват да падат и части от камъка. Тоест, дори да говорим за най-твърдите породи, те не винаги успяват да издържат на тези амплитуди. Показвам ви Стоунхендж. Не зная колко ви е чувството за хумор, иначе има много хубава, такава салатка се е кръстили от кисели краставички Стоунхендж. Но тази година беше първата година, в която разрешиха вътре в историческото пространство да приспят хората, които са отдадени по пловдивски на Джулая Майна. Това е. Стоунхендж си остава загадка, но да не забравяме, че при нас не са по-малко. И тук показвам едно абсолютно свободно решение на природата. И избива вода, и има зеленина. Всичко останало от камък, колкото и внимателно да е, той се руши. Просто не издържа. Сега, тук това нещо искам да го подскажа. Предлагам програми, защото той е период от време на, примерно, отпусканите средства по красива България, не бяха малко, имаше невероятни парадокси. Повярвайте ми, един от първите преподаватели по тази програма беше мой бивш преподавател от академията, казваше се Петър Метанов, би трябвало, след като е старши научен сътрудник или какво си от онова време, днес да го наречем професор Петър Метанов. И един ден бях при него и казва ми, секретарката казва, отвън чака една жена, която каза, че е реставратор. Питаха, какво е името? Професора ме пита, Димич, ти какво ще кажеш? Викам, не познавам такъв човек. Дойде и носеше една и такава бележка, че е била 3 дни на курс по реставрация по програма Красива България. Реставратора се създава 100 години. Ако не предаде познанието, вярвайте ми, няма как да говорим за приемственост в реставрационната наука, а жанрово, ако решите, после ще ви покажа само набързо няколко кадъра. За това, какво искам да споделя относно програмите, които носят духа на нашето възраждане и у мене има историк. Мисля, че може да се намери решение за национална програма за възстановяване на средновековни и възрожденски чешми и оброчни кръстове. Страната ни е трупната и с оброчни кръстове, и с чешми, особено в Родопите. Мисля, че такава програма, за която може да бъде подготвен екип или екипи и да дава този национален характер на политиката по опазване на културното наследство.
Национална програма за възстановяване на родопски комини и покриви с тикли. Тръгнете и сега да потърсите майстор на тикли. Няма. За комин да не говорим. Тя ги е страх, имат фобии. Имат фобии хората и не се качват вече по покривите. Зато и покривите не са бетонни и всякакви други. Спирам. Национална програма за възстановяване на средновековни възрожденски мостове и калдерами. Свалям шапка на един изследовател на мостовите, който наскоро имах честа да разговарям, младо момче, основател е на едно сдружение, което се нарича Мещра, майстор, да, техните изследвания показват, че над 130 и няколко моста има рухнали, които са за възстановяване, а в тази естествена природна среда това може да има невероятно бъдеще. Така, ученици, те, бъдещи възпитани на специалност консервация и реставрация на художествени ценности от камък Кунино, могат да бъдат подготвени за успешни проекти. Привършвам, не си гледайте часовниците. Така, отиваме на следващия слайд. Много важно, колеги, за мен. Дарителството, доброволчеството, това е тема, която знаете покрай вашите деца. Е основна част от CV-то в европейските училища и университети. И за това ние нямаме традиция дъвча темата какви правила, правилник или закон ще се прави. Безкрайна история, защото нямаме подготвени хора. А ако имахме нормални хора в парламента, всичките и тези неща, дето ги говоря, щяха да бъдат изпълнени, а не те първа да ги придъвкваме. Така, големият дарител за мен, най-успешен български цар, политик и пълководец в историята на България е цар Иван Асен II, който след победата при Колона се титулува цар на българи и гърци. Не можем да се сърдим, че гърците си имат националистична политика. Усетили са се на време, траките, нашите предшественици, са приели близост с природата, а не помпозност в храмовете. Уважавам храмовете. И от Шумерия, Кати, и египетските, и кои ли не. Обаче просто носим гена на друг етнос. И той е част от тези общности на тракийските племена. Всичко е от тук, всичко е от тук. На юг от Мармара, е от тук, тръгва по посока на Родопите. Всичко. Там са и долмените, там са и алтарите, и тракийските брадви. След това най-странното ми е, че сменят. Очевидно, природата им дава силата, защото там са, за да се молят на своите богове и светилища, но им дава силата и променят агресивността на тракийската брадва с термина, който трябва да ползвам като обобщение, е адорация. Адорация означава, корен е персийски, означава адоре, означава молебствие, възхвала, обожествяване. Много мъдра политика. И сега на финала какво ще ви покажа? Няколко кадърчета. Благодаря на Господ, бях поканен като експерт по тези фугиращите разтвори на великолепните градежи на Света гора от Амбанското крило, където не се допуска външен реставратор, ако не е към гръцка фирма. Просто монопол абсолютен. И ето ви едно малко изображение на манастира, за мен по-мащабна, по-устойчива и по-изискана между строгост и разказвателност на архитектурата няма. Това е. Вижте го, този под е на повече
от 1500 години. Тая врата е по-нова, това е вратата, с която се влиза. Исках да помогнем поне. Тези тиникии, тук са заковани от преди 30-40 години едни тиникии. От времето на соца гърците не я разрешават. Грък трябва да отиде да маха ръждясала поцинкована тиникия и да, ако може да припише текстовете, българските текстове на гръцки. За мен една част от тези дейности са добре изпълнени, но на други има метални конструкции, които вчера ни обясняваше конструктора, може и да са реалистични като параметри, за мен са неестетични. Така. Финал. Уважаеми колеги, скулптори и каменоделци, предстои ни яка работа за момчета, професионалисти с възрожденски дух, подготвени за бъдещите си и за устойчивия характер на предците ни. Създатели на най-голямата съкровищница на българщината и християнските ценности. Манастира Зограф на Света гора Атон, и това е местото, където училището Кунино ежегодно подпомага с каквото може и каквито са задачите манастира. Благодаря ви за вниманието.